Лишихме се от един капацитет. Това не беше добра новина, но пък добре за Локомотив София. Продължаваме с развихрилия се на трансферния пазар тим на Лудогорец. Казусът там е нападателят с неясни желания Атанас Курдов. Какво ще прави той, след като подписа договор с Лудогорец и само часове по-късно искаше да се върне в предишния си клуб Ботев Пловдив? Дали е толкова страшно в Лудогорец, Цвети, ще разберем от следващия материал. Имало едно време. Така започват приказките. Такава е историята и на футболен клуб Лудогорец Разград. Кретащият и с аматьорските дивизии отбор постепенно набира все по-голяма популярност. Амбициите на намиращия се на 7-мо място тим са повече от ясни. Промоция в А-група. Плановете обаче са по-дългосрочни. Нов стадион, нова база и детско-юношеска школа. Старши треньор на отбора е бившият футболист на Литекс Ивайло Петев. 14 нови футболисти през зимната пауза взривиха родния трансферен пазар. Как се работи с 14 нови футболисти? Ами на мен се случва за втори път. Първият сезон пак ми се наложи да работя с около 16. Така че определено няма да е лесно, аз това го знам. Определено това нещо изиска доста време, но ние трябва да съвсем кратки срокове да направим така, че Лудогорец да изглежда доста убедително през пролетния сезон и да направи всичко възможно да се класира, да заеме място в А-група. Сред новопривлечените в Лудогорец футболисти впечатление правят имената на Тодор Колев, Михаил Александров и закупеният от бразилския Сантос Гилерме де Соуса Шоко. Имах и друга оферта, но предпочетох Лудогорец. Амбициите на този отбор са големи, на всички в отбора и затова предпочетох Лудогорец. С какво те спечелиха? Най-вече казаха ми какво искат от мене и какво ще и аз какво искам от тях и се разбрахме за 5 минути. Последните години наистина играх в сериозни отбори, но така стекаха обстоятелствата, така че до поне 6 месеца ще бъда в този отбор. Дай Боже да отбора да влезе в А-група и тогава вече ще видим. Мисля, че не е крачка назад. Агенцията на Лъчезар Танев стои в основата на трансфера на Шоко, като специално Стоян Орманджиев е ходил за да гледа на живо мач на 21-годишния бразилец. Той обаче все още изпитва трудности с адаптацията. Значи първо, тук е студено. Това, което виждам, не съм свикнал. Lá no Brasil não tem esse frio todo daqui, né? Там в Бразилия нямаме такъв студ, какъвто е в момента тук в България. E quanto ao time, é muito bom, tecnicamente, fisicamente. И физически, мисля, че и за самия състав, за самия отбор, добре се разбирам с колегите. E vou procurar ajudar o meu companheiro da melhor maneira possível. Се опитам да дам на най-доброто, на което съм способен и да помогна на своите колеги. 2 anos e meio aqui e vou procurar seguir o meu contrato aqui. Подписа за 2 години и половина и ще се опитам да си изпълня договора. Във всеки един аспект ние трябва да поработим доста. Така както в спортно-технически, всичко е така, трябва да се усъвършенства в движение, полагаме доста усилия. Трудно ще е, но непостижимо. Зад гръмкия проект Лудогорец стои един от най-богатите българи Кирил Домощиев, председател на надзорния съвет на Българския морски флот и собственик на Хюве Фарма. Изключително сериозен човек и най-вече сред него подписах договор. Ние на всеки домакински матч имаме по минимум 2500-3000 човека, което за България сами знаете, че е доста похвално. Ние имаме поне по 50-60 човека на гостувания. Така че хората там обичат футбола, живеят с тази идея и с нетърпение чакат първия домакински матч.